влиза и първият боксер в среща номер 6. Радослав Митев от София. Джоко е по-известен в боксовите среди. Далеч по-именито име в червения гъл. Очакваме сега се появи пепелянката Йосиф Манов от Мизия Плевен. Четвърти в ранглистата. Непосредствено след Здравко Попов, когато видяхме преди бройни минути тук на ринга. Зала Никола Петров, Гона Ряховица. Пепелянката се завръща след лекуване на доста сериозна травма. Категорията е полусредна, вече 6 рунда по 3 минути, макар че в последните 3 срещи станахме свидетели на успехи с технически нокаут в първия и втория рунд. Сега си пожелаваме да видим един 6 рунда здрав сблъсък между Радослав Митев Джоко и Йосиф Панов Пепелянката, когато очакваме на ринга. Рефер отново ще бъде опитният Георги Иванов. Сборни аплодисменти е посрещнат Йосиф Панов, Пепелянката в зала Никола Петров. Много негови фенове тук. Със сигурност може да разчитаме подкрепата им в двобоя. От началото на годината, прямо се спомням, някъде около януари, мисля, че получи тежка контузия, която го извади за дълго време от ринга, но сега се надяваме, че всичко е наред. Залечно излизане на Йосиф Панов. Началото на галата, боксера с най-голямата подкрепа е Пепелянката. Многократен шампион с впечатляващ актив и на профи ринга. Опитен е неговия съперник Радослав Митев Джоко, който с доста двобой при аматьорите. 19-те срещи на профи ринга има 10 победи, 2 равни и 7 загуби. Така че всички предпоставки за един оспорван двобой между двамата. Добре ще ги различавате в синия гъл Радослав Митев, червено и бяло. А бяло и черно са гашетата на Йосиф Панов, Пепелянката. Веднага овладя центъра на ринга и с потвържение на прякора си почва да кълве своя съперник.
Йосиф Панов, пепелянката. Много бърз рязък боксер. По-обран е неговия противник до момента. Висок гард. Сега опита да контратакува. Различна тактика се избрали и двамата. Добра серия тук на пепелянката. Неговите фенове се активизират сега в средата на този първи рунд. Все пак да не забравяме, че по регламент 6 рунда трябва да изиграят двамата, за да определят победител, така че със сигурност много внимателно трябва да планират и да разпределят силите си. Мощни удари. Добре се защитава обаче Радослав Митев. От първия рунд и така осезаема подкрепа за пепелянката, който със сигурност е по-активният боксер от двамата. Доста удари нанесе. А трета от тях са попаднали в целта. Много компактен е неговия опонент Джоко. Добре затваря. Видяхме преди малко, че такава тактика не донесе успех на Самуил Димитров Сами срещу Весели Марков. Сега обаче да видим дали добре си е направил сметката Джоко, който отново е във ъгъла и отново се очертава поредна серия и атака на Йосиф Панов. От всяка серия по един удар достига целта и със сигурност мога да кажем, че първият рунд е ефективен на пепелянката, за радост на многобройните му фенове тук в залата. Виждате го на вашите екрани, Йосиф Панов. Доста спокоен изглежда Радослав Митев за камоната от удари, което трябваше да изтърпи. Активно се грижат за комфорта на Йосиф Панов от неговия щаб. Дали ще продължи в типичния си стил или пък сега Радослав Митев Джоко може да вземе инициативата. Гонг начало на втори рунд от тази среща номер 6 от боксов блъсък 3. Наблюдавате в ефира на B1B Action TV. Категорията е полусредна, 71 кг. Последът е 6 рунда по 3 минути. В ляво в момента на вашите екрани, сега в дясно, Йосиф Панов, пепелянката, който се завръща след близо 1-годишно отсъствие. Впечатляващо до сега. Червения него, срещу него, ето видяхме сега най-сетне. Да видим я в фаза атака. Неговия съперник Радослав Митев Джоко. София. Червено и бяло. Продължава в същия затворен стил, макар и че вече опитва и да контратакува. Отново пепелянката е този, който води мача, върви напред. Отстъпва постоянно Джоко, но в момента не бих казал, че е получил някакъв тежък удар, въпреки че инкасира доста. Показва, че е в кондиция с тези ножици. Няма промяна в стена на Йосиф Панов. Казахме, продължава да кълве своя съперник. Ето тук сега
Хубава серия и комбинация. Най-сетне отвърна и с удар Богослав Митев. Сега отново започна да се отпуска. Вчера в синия гъл. Със сигурност се наблюдава доста срещи на пеляхата, така че... Чу славите му и силни страни. Трудно е няма да устъпаш назад и да она са шудари. В момента преди му инкасира. Не показва обаче никаква реакция от това, че тук не си толкова много удари. Повечето естествено попаднаха в ръкавиците. Но седва ли е приятно. Сега добър изкиваш от страна на Йосиф Панов. Добре се измъкна от тази здрава балтия, приготвена от Митев. Хубава серия в тялото на Радослав Митев. Опитва се да разнообразява. Доста технически компоненти видяхме сега от Йосиф Панов. Втория рунд, абсолютно копия на първия, с едни малки изключения на Радослав Митев. Феновете чувате на Йосиф Панов, го подкрепят. Минаха първите два рунда от битката между двамата. Виждате сега какво му показва тренера на Йосиф Панов. Спокоен изглежда Радослав Митев. Добро физическо и кондиционно състояние Янове. Няма и много указания от неговия щаб, но добре са си научили домашното, да видим. Третия рунд, какво ще ни предложат двамата боксьори. Отново типичният си стил, пепелянката тръгва напред. Засипва се с удари своя съперник, който е компактен. Опитва се все пак, макар и рядко да контратакува. Сега не му се получава. След последния удар много бързо се изтегля назад Йосиф Панов. Не оставя шансове на своя съперник. Разнообразява отново тактиката, удари в трупа на съперника. Сега и двамата се разминаха, добри уклони. Няма, и тук няма да видим промяна в тактическата постройка на някои от боксьорите. Йосиф Панов атакува. Почти в глуха защита, казвам, почти, тъй като ето съвсем спокойно приема играта в ъгъла. Радослав Митев, Джоко Ямо носи на удари доста и на бой. Но до момента не му се отразява по никакъв начин. Със сигурност повече сили изразходва от тези атаки и комбинации серии Йосиф Панов. Много е важно за него да се върне на ринга с победа отново. Добре изградена тук. Чувате, надявам се, Йосиф. Многобройните фенове на Пепелянката го подкрепят. И тайно се надяват, че ще откаже своя опонент. Сега отново ще силен удар, но попадна в ръкавиците на Джоко. Това промяна в стила на боксиране на двамата. Отново е до въжета Радослав Митев, но не се притеснява да приема играта там. Дали пък неговата тактика не е да измори Йосиф Панов в
втората част на двобоя да тръгне по-смело напред. Ще видим. Последни секунди на този рунд, който нищо не се различава от предишните. Спирни атаки на Йосиф Панов и... главно действие в защита на Радослав Митев. Предстои четвърти рунд. Виждаме, че вече, да, ето на вашите екрани сега Джоко седна да поеме и той глътка въздух. Почти не забележим. Там е рефера Георги Иванов. Чиста игра. Няма и непозволени удари. Така направо буквално енигма си Радослав Митев. Джоко с тази своя тактика, доста затворена, дефанзивна. Начало на четвърти рунд. Среща номер 6, категория 71 кг, категория полусредна. 6 рунда по 3 минути. Йосиф Панов, пепелянката в белите гащета в червения гол срещу Радослав Митев. Джоко, синия. И тук да видим нещо по-различно от предишните три рунда. Хубав удар, наистина неправилно. Си носи доста на бой Слав Митев. По никакъв начин до момента не показва, че се отразява какъв развой на мача. Началото на този четвърти рунд дори не отвръща вече на неспирните атаки на Йосиф Панов, който продължава да карва серия след серия. Да пука се на един-два пъти защитата на Митев. Доста разнообразно атакува пък и пепелянката. Същия сценарий се развива и този четвърти рунд. Като че ли само вкарва така лъка в кошерата, ако мога да се изразя, Радослав Митев. Почти доброволно се навира между въжета и във ъгъла и предизвиква да бъде атакуван. Очакваме, очакваме да има промяна в неговата тактика, може би в последните два рунда. След като и четвъртия преминава същия дефензивен стил. Да се измори Йосиф Панов. Все пак е позагубил игрови ритъм. Просто месеци извън ринга. Не знаем дали напълно очумяла и тежката контузия, която го извади от активна дейност. Много поредна серия и и се притеснява. Слав Митев показа сега, че е получил непозволен удар в слабините. Не се намеси тук рефера Георги Иванов. Чак сега опита първа атака в последната секунда на четвъртия рунд. Със сигурност доста ще му трябва да навакса в последните два рунда, ако е решил да стигне до успеха. Едва ли има боксер, който излиза с мисълта за загуби, но с оглед на представянето си до момента доста тежко диша, доста сили изразходва Йосиф Панов.
този предпоследен пети рунд ще премине по същия начин, както и предишните четири. До момента Йосиф Панов е боксера, който води двобоя, атакува непрестанно. И той кима, разбиращо, към своя наставник. Успокоен изглежда Радослав Митев Джоко. Начало на петия рунд между двамата. И отново пепелянката тръгва напред. Митев по традиция вече между въжетата. Не прави впечатление това. Ако не промени тактиката, на какво разчита? Битка с такъв агресивен стил, какъвто има Йосиф Панов. Дори вече ни отвръща на ударите Радослав Митев. Вече започна да се съмнявам дали пък не е целта му да завърши просто двобоя. Образно казваме на достойна загуба, ако мога така да се разе. Трудно ми е да го повярвам, че изгледал с такава мисъл, въпреки че Йосиф Панов продължава да налита. Не сменя тактиката Радослав Митев. Почти в глуха защита. Отново във ъгъла. Най-сетне се намеси. Забелязахме, че има и рефер на ринга. Направо не забележиме Георги Иванов. Сега събори се малко от летаргията Митев. Пита нещо като удар. Не се получи. И като пепелянката продължава да го засипва. Остава само да се надяваме, че е оставало всичко от себе си за шестия рунд в атакуващ план Радослав Митев, тъй като и петия вече се изнизва. Абсолютно не променена тактика, вече петия рунд. Йосиф Панов атакува, Радослав Митев се брани и показва за така пореден път, че носи на бой, и то много. Пак от усложнението, разбира се, че не всички удари са чисти и попадат точно където трябва. И остава само един рунд, който със сигурност може би ще бъде интересен. Не вярвам да протече като първите пет. Така поне се надявам. И публиката доста се умълча. Дори и феновете вече на пепелянката. Спокоен. Виждам Радослав Митев. Все пак с оглед на неговите 27 години, така е доста срещи, които има. Предполагам, че е скрил някой кос. Се надяваме и да го видим. Начало на 6-ти рунд. Тази 6-та среща от бокс с БСК 3. В синия гъл Радослав Митев Джоко. Бяло и червено, срещу него в червения. С белите гъщета, черни кантове, Йосиф Панов, пепелянката. Категорията 71 кг полусренда. Чухте феновете на Йосиф Панов да го подкрепят. Колкото и да е учудващо, продължават по същия начин.
или е много респектиран Радослав Митев. Не виждам друга причина да провеждат двобоя по доста странен, как бих казал, начин. И докато в първите няколко рунда опитваше да контратакува, сега единствената му цел е да върви назад и да... То виждате, глуха защита да очаква поредната атака на Йосиф Панов. Показва сега и умора, трудно се изправи. Ще кажа, че Йосиф Панов е четвърта в последната ранглиста, като пред него, освен безспорните братята Кобрат и Тервел Полеве, единствено Здравко Попов. Сега една от много, много, бих казал, редките атаки на Радослав Митев. Се активизираха феновете на Пепелянката. Сега показва Митев, че е получил удар в слабините. Със сигурност не волно. Може би добър ход да поеме въздух. Мисля, че ако не стане някакво чудо, всичко е ясно. Победоносно завръщане на ринга след дълго отсъствие на Йосиф Панов, който продължава с калонаната от удари срещу Радослав Митев, който явно вече мога да си обясня, че целта му е била да завърши 6-те рунда с цената на всичко. Виждате, позволени, непозволени средства, но... Край на тази среща. Дига ръка Йосиф Панов, със сигурност поредна победа в неговата кариера. Доволни са неговите фенове. А явно доволен е и Радослав Митев. Успя да приключи двобоя, така че очакваме пълно се рискове. Единодушно решение в полза на Йосиф Панов Пепелянката. Тази шеста среща, така че показва Йосиф, че си е възвърнал формата. Да чуем все пак. Официалното решение. Се и на вас да ви се е случило такава тактика да приеме някой от боксерите, но, както се казва, целта оправдава средствата. Виждате каква енергия още има Йосиф Панов Пепелянката. Този бой в сянка бе специално за многобройните му фенове в зала Никола Петров. Дига ръцете Радослав Митев, явно е доволен. Очаквано прегръдка между двамата и награда и за Йосиф Панов, и за Радослав Митев. Да чуем и Пепелянката сега. Благодаря за това, че ви поканихте на този гала вечер. Наистина много ме се получи. Моята моя треньор Александър Радомиров. Благодаря на
Поздрави за племенската агитка на Пепелянката. Започва представянето и на съперниците в среща номер 7 от Бос от Бъсък 3 в синия гъл Йончо Марков, 19-годишният боец с доста странното прозвище Баничаря. Срещата е до 78 кг, 4 секунда по 3 минути. Срещу него друга млада надежда, Стефани Койков от Велико Търново. Бокс от клуб Ивайло, така че двама млади таланти в народния бокс. Рефери на Тони Григоров. Със сигурност са амбицирани и надъкани за победа. В синия гъл Йончо Марков срещу Стефани Койков. Койков тренира и поддържа формата си в чужбина. Още го очакваме да се появи боксера в червения гъл. След тази среща предстои още един сблъсък, категория до 71 кг. След това и международната среща и кулминацията, разбира се. Между местния любимец Борислав Иванов и Евгений Борисов. И черешка на тортата. Вече в своя гъл Стефан Койков от Велико Търново и Захари Мотовчиев отново е в ъгъла. Треньорът от клуба, организатор Локомотив Горна Оряховица с президент Анастас Начев. Двамата. По-младия Йончо Марков е и по-нисък. Така доста категоричен бе и реферът на ринга. С сини гащета в синия гъл е Йончо Марков, срещу него друг от местните любимци Стефани Койков с виждате каква здрава мускулатура. Започват без каквото и да бъде разузнаване двамата.
Абсолютна размяна, без никаква защита, бих казал още в самото начало. Доволна е публиката за такова бурно начало. Се притесняват двамата да нанасят удари. Сега добре, добре успя тук да заложи противника си Марков и да пасира един апъркут. Веднага обаче бе върнат той от неговия съперник. Хубава размяна. Още един много силен удар. Засрещна го тук много добре Стефани Койков. Изпревари сега Йончо Марко свой съперник още веднъж. Едва ли някой очаквал такава агресия от 19-годишният Йончо Марков баничаря. Истина доста странен прякор. Като го гледам с тези тежки удари, едва ли е само на баници. Добре контратакува и хваща, така бих казал, подходящия момент, когато се е поразкрил неговия опонент. Койков е боксера от двамата, който води мача, владее центъра. Не се притеснява обаче да приема играта до въжетата Йончо Марков. Чуваме подкрепа сега и за баничаря. А тук е едно неприятно падане на Йончо Марков след този удар. Дали пък не е получил някаква контузия? Показва, че изпитва болка. Трябва да се качи медицинското лице на ринга. Да, ето, подхлъзна се може би след този удар и падна лошо. Виждам, че държи неподвижно дясната си ръка, дано да няма нещо сериозно. Жалко, много добре започна този сблъсък. По изражението на лицето виждам, че е нещо сериозно. За съжаление и коляното също. Ръката, може би има проблем с дясната ръка, но явно големия проблем е коляното. Виждаме сега опит да бъде замразено мястото, но явно много неприятно падане за Йончо Марков. Така като гледаме, едва ли ще може да продължи двобоя. Не, да, ръката е добре, виждам, че движи дясната ръка. Със сигурност среща няма да продължи. Жалко, наистина много жалко за 19-годишният Йончо Марков, който започна много агресивно, но мал шанс. Тук го преследва при една от атаките на неговия съперник Стефани Койков. Се подхлъзна и падна много лошо на пода, при което удари коляното си и няма да продължи. Най-бързия начин сега явно ще бъде закаран в местната болница, да бъде оказана специализирана медицинска помощ. Но болката е доста голяма, виждаме. Жалко, наистина много жалко за това малко момче, но продължава доктора, замразява проблемното място, но да обличи поне малко болката. Доста голяма. Успяха да свалят ръкавиците сега, да видим. Първо ще трябва да се намеси целият медицински щаб. Видим дали ще успее да се изправи на крака. Аплодисменти за
Това младо момче успя. Йончо Марков, но болката наистина е. Голяма, накуцвайки, ще напусне ринга явно. Добрата новина е, че може да стъпи се пак на десния си крак. Да, доброто е, че и публиката, ето ядосва се Йончо Марков, няма как да е друго яче, тъй като започна много добре двубоя. Предполагам и неговия съперник, едва ли е доволен от такъв успех, но случва се и такива неща в бойните спортове. Така че да видим какво ще бъде решението на съдиите. Ще преди края на първия рунд. Най-вероятно, може би срещата ще бъде обявена за непроведена се. Но да видим какво ще решат. Точно така, матчът е заради контузията на Йончо Марков се обявява за несъстоял се. Стефан Койков получава повесмете за успеха, което едва ли би искал да бъде по този начин, но